В един град имало едно малко дете. Казвало се Джаки. Един ден станало нещо необичайно. Решило да излезне със своите приятели и да направи някакъв ритуал. Очевидно, нещата ескалирали жестоко. И така... вече мисля, че стана 8 часа. Така че е време да излизаме с моите приятели и да правим този глупав ритуал. Приятели, здравейте! Hello! Здравей, братче! Констант! Ура, готови си за ритуала? Да! Ох, момчета, аз малко се притеснявам. Абе, мани бе, аре, тръгваме. Тон-тон-дър-дън. Ох бе, хора, защо винаги аз трябва да съм в центъра? Така, време е да започваме. Трябва да кажем Кокоши дух появи се 10 пъти. Кокоши дух появи се. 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 Хора, гора! Бързо, спрете ритуала! Шефе, махнахме факлите, обаче не спира да гори! Сега какво ще правим?